Ноември 2025 година. Мащабна акция на СДВР и БАБХ разтърсва София. Открити са над 70 тона месо с напълно неясен произход. Без документи, без ясна история. Това не е просто нарушение. Това е част от една невидима война за здравето ни. Проблемът с вноса. Знаете ли, че едва 20% от говеждото месо в България е българско? Останалите 80% идват отвън. Преди месеци БАБХ затвори 7 магазина заради дълбоко замразено месо от Нова Зеландия, което се предлага като свежо. Колко време е престояло в хладилниците, преди да стигне до вашата чиния? Химията. Одит на ЕС от началото на 2025 разкрива дупки в контрола. В затворени помещения инспектори откриват месо, обявено за негодно, но подготвено за продажба. Тук говорим за фосфатите, които правят месото тежко, и за оцветителите, които му дават фалшива свежест. Спекула и мафия. Цените растат, а качеството пада. През юни 2025 година бяха наложени глоби за неоправдано поскъпване на местни продукти. Кой печели от това? Докато родният производител загива, веригите се пълнят с вносни суровини със съмнителен състав. Глава 2. Лабораторната истина. Но какво се случва, когато месото напусне кланицата и влезе в цеха за преработка? Тук започва истинската магия, или по-точно химията. Според последните доклади на независими лаборатории в Европа, голяма част от предлаганото пилешко и свинско месо преминава през процес, наречен хидратация. Не се подвеждайте по името. Това не е просто вода. Това са сложни разтвори от фосфати, карагинан и солени разсоли. Целта – да се увеличи теглото на продукта с до 40%. Вие плащате за месо, но получавате воден разтвор, който се изпарява в тигана ви. Но по-страшното е какво правят тези фосфати с човешкото тяло. Те извличат калций от костите ни и затормозяват работата на бъбреците. И всичко това е законно, стига да е описано с малки букви на етикета, които никой не чете. Вгледайте се в етикетите следващия път. Виждате ли думи като стабилизатори, влагозадържащи агенти или Е450, Е451? Това са кодовете на печалбата за сметка на вашето здраве. Глава 3. Скритият внос и дълбокият резерв. Нека поговорим за произхода. България някога беше лидер в животновъдството, но днес рафтовете ни са заляти от месо с неясен произход. В медийното пространство често изтича информация за така наречени дълбок резерв. Това е месо, замразено преди години, понякога 5, 10 или дори повече, което се съхранява в стратегически складове в страни от Южна Америка или Източна Европа. Когато срокът му в тези складове наближи края си, то се размразява, обработва се с антиоксиданти, за да върне цвета си и се пуска на пазара като прясно охладено. Как е възможно това? Документалната измама е проста. Етикетът се сменя в момента на преопаковането в България. Вие мислите, че подкрепяте робното производство, а всъщност консумирате продукт, който е по-стар от вашия компютър. Инспекторите често признават извън протокола, че контролът на границите е символичен. Големите играчи в сектора имат лобита, които прокарват закони, позволяващи тези практики да остават безнаказани. Местната мафия и ценовият картел. Защо цените на месото растат, а качеството пада? През 2025 година видяхме рекордни печалби за големите търговски вериги. Докато малките фермери фалират заради непосилни изисквания, корпорациите внасят суровини от трети страни, където контролът върху антибиотиците е нулев. Тук се сблъскваме с истинската местна мафия. Това са структури, които контролират пътя на месото от кораба на пристанището до витрината. Те диктуват цените и решават какво ще яде българинът.
Сигнали за картелно съгласуване на цените често потъват в чекмеджетата на комисиите. Замислете се. Защо пилешкото месо в България често е по-скъпо от това в Германия или Франция, при положение, че стандартът ни е по-нисък? Отговорът е един. Огромни маржове на печалба, изградени върху липсата на избор за потребителя. Как да се защитим? Възможно ли е да избягаме от тази система? Трудно, но не и невъзможно. Търсете местни производители. Избягвайте маринованите меса. Те са гробището за застояла стока. Научете се да разпознавате цвета на истинското месо, а не на това осветено от розовите лампи в магазина. Истината за месото в България е едно от най-добре пазените досиета. Но днес вие знаете малко повече. Не позволявайте на индустрията да ви превърне в обикновен консуматор на химия. Бъдете будни. Аз съм вашият водещ за досиета Хикс България. Абонирайте се и споделете това видео. Истината трябва да стигне до повече хора. Коктейлът от антибиотици и хормони. Но ако шприцоването с вода е обикновен грабеж на парите ни, то следващата тайна на индустрията е директна атака срещу биологичната ни сигурност. Говорим за масовата употреба на антибиотици и хормони на растежа. В индустриалните ферми животните живеят в нечовешки условия, наблъскани в тесни пространства, където болестите се разпространяват със скоростта на светлината. За да предотвратят масов мор, производителите тъпчат животните профилактично с антибиотици от първия до последния им ден. Проблемът? Тези вещества остават в мускулната тъкан. Когато консумираме такова месо, ние приемаме малки дози антибиотици всеки ден. Резултатът е плашещ. Масова антибиотична резистентност при хората. Когато наистина се разболеете и имате нужда от лечение, стандартните лекарства вече не действат, защото тялото ви е тренирано от евтиното пилешко в чинията ви. А какво да кажем за хормоните? В много страни извън Европейския съюз, откъдето идва част от вноса, се използват препарати за форсиране на растежа. Животните достигат кламично тегло за рекордно кратко време. Тези хормонални остатъци влизат в деликатната ендокринна система на нашите деца. Виждаме ранно съзряване и метаболитни проблеми, за които никой не иска да посочи истинския виновник – местната индустрия. Глава 6. Системата, която ни проваля. Защо държавата мълчи? Къде е Агенцията по храните? Истината е, че инспекторите често са свързани ръце. Когато една голяма верига бъде хваната в нарушение, глобата е символична в сравнение с милионните печалби от продажбата на развалена стока. За тях това е просто разход за дейността. Системата е изградена така, че да защитава големия корпоративен интерес. Проверките често се обявяват предварително, а пробите, които отиват в лабораториите, понякога мистериозно се подменят или резултатите се бавят с месеци. Докато излезе официалното потвърждение, че дадена партида кайма е опасна, тя отдавна е изядена от българските семейства. Живеем в ера на хранителен терор, където печалбата на акционерите е по-важна от живота на обикновения човек. Това не е просто пазарна икономика. Това е престъпление срещу нацията, прикрито зад лъскави опаковки и промоции от 2 лева. Но днес вие знаете малко повече. Не позволявайте на индустрията да ви превърне в обикновен консуматор на химия. Бъдете будни. Аз съм вашият водещ за досиета Хикс България. Абонирайте се и споделете това видео. Истината трябва да стигне до повече хора.